Здравей, аз съм Пешо Китарата и в този видеоурок ще ти покажа как да свириш песента Dance Monkey. Всъщност тя не е толкова лесна поради две причини. Всички акорди с баре, лошо, ако си по-начинаещ, и ритъмът. Ритъмът е малко специфичен, но аз ще ти го покажа с упростен ритъм, който ще е доста по-лесен за научаване. Започваме само 4 акорда. Кои са те? Всичките с баре, с основен тон на пета струна. Трябва да знаеш акорда Фа диез минор или F sharp minor. Трябва да знаеш акорда Ре мажор или D major. Виж как свиря мажорния акорд с баре с основен тон на пета струна. Използвам баре с третия пръст. Трябва да знаеш акорда Ми мажор или И мейджор. И трябва да знаеш акорда До диез минор или Си шарп майнор. Това са само тези 4 акорда и как се редуват те. Всеки от тях точно в този ред по един такт. Фа диез минор, Ре мажор, Ми мажор, До диез минор. Какъв е ритъмът? С перце в дясната ръка ритъмът е осминки в 4 четвърти и имаме 4 времена с полудар надолу нагоре. Удряме първото надолу, пропускаме нагоре, пропускаме второто надолу и удряме второто нагоре. Пропускаме третото надолу нагоре и удряме четвъртото надолу, пропускаме четвъртото нагоре. Ако звучи сложно, сега ще ти го покажа. Ето го само с един акорд, да речем Фа диез минор. Раз, два, три, четири. Добре, това е ритъмът, но аз го свиря с всички удари надолу, т.е. вместо да редувам надолу нагоре, аз свиря всичките 8 пъти, ръката ми е все едно с движение надолу. Или с други думи, аз трябва да движа ръката си в 16-тинки, за да се получи това, което ти казвам. По този начин ритъмът звучи ето така. Виж как пружини, разкача дясната ми ръка. Раз. Това ще бъде ритъмът за куплет. За припева използваме същия ритъм, само че ще удряме всеки път вече всички удари надолу, но ще слагаме лек акцент на тези, които бяха единствените в упростения ритъм. Първо време надолу, второ време нагоре и четвърто време надолу. Ето как ще прозвучи това. Това е куплет. Освен дясната ръка, виждаш и лявата как постоянно пружинира и леко отпуска натиска на всички пръсти, за да стане това заглушаване. Това е много специфично. Да, знам, че не е лесно, но с упражнения ще стане. И така, ще ти изфира просто по два пъти, тъй като песента е едно и също нещо през цялото време. Единствено можеш да променяш ритъма, за да го направиш малко по-различно на куплета и на припевите. В оригинала, всъщност, втория, третия и четвъртия акорд започват малко по-рано. Те започват в края на предишния такт. Това е много трудно, особено за дясната ръка, така че ще го оставим само за тези от вас, които идват на индивидуални уроци с мен, за да можем да го отработим по-добре. И така, показвам ти два пъти ритъмчето за... Айде, нека да са по 4. 4 пъти ритъмчето за куплет и 4 пъти ритъмчето за припев. И така ще можеш да свириш песента Dance Monkey.
това е песента Dance Monkey. Оставям те да я учиш и да се забавляваш. Ако този видеоурок ти е бил полезен, остави коментар под него. Също така харесай страницата ни във Facebook Пешо Китарата и се абонирай за каналът ми в YouTube, за да видиш всички видеоуроци, които качвам. Поздрави от мен, Пешо Китарата. Пу!